Използвайте моя supporter creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Чакай, бе, не бе, блъскай, бе. Чакай, че ти гръмна. Я те гръмна. Айде, излизай. Бегай, бегай от тук. Бегай от тук, че ти гръмна. А, така. Ама, да. Така, вече имам. Айде. Айде. Защо пише си My Arch Enemy? И на един невер му пише, че съм My Arch Enemy. Аз съм враг на обществото, явно. Здрасти, шефе. Прочеш Superior Light, да, thank you. Олемо, thank you. Миху, айде. Сезбици, мокрите пубани. Това следващата част на първия хайст ли е? Да, правим сетъп вече. Сетъп вече правим, добре. Да. Фют. Чакай, аз тук какво? И кой си рековери тим? Рековери? Е, той с утре правя. Fuck if I know. Я избрал някакъв аутфит, ще избрал бял аутфит. Е, ху, айде, ready to play, I guess. Парамедик. Санитарен инспектор. Трябва да вземе някакви кодове от някакъв чага в моргата и после май ти трябва да ме изнесеш. Така да ме спасиш, нали? Аха. Ама предния път, като го правихме това с един приятел, той не дойде да ме спаси, аз стоях при него. Беше малко... малко по-яка ситуация. Добре, Act 1 Setup. Така, искам да видя дали ми е тук колата обаче. А може да толкова бално тича. А, добре. Вземи бронираната кола, да ме измъкне с нея после. Къде е бронираната кола? Това е черното. Черното е бронирано. А, от тези коли. А, добре. С коя кола искаш да спаси после? Тази или тази? И това ти казах, вземи черната, бронираната. Ще има две черни коли. Ами коя бронирана според тебе? Та ли ти има желязо по прозорците или джипката, която няма? Е, добре. чакай, не бързо. Ти що с телепортна? Да, тук беше яко меле. Еми, дано ти успея да ти помогна. Ще видим. То феверето тук е навсякъде, че съм казал в момента. Remember to act cool. И аз тичам, брат, на full speed. Cool, cool as fuck. I'm so cool, man. Yeah. Oh, shit! И кой? Ейми. Чай, че потроших колата. Ей, не спрелявай, бе! Чакам някакъв хеликоптер тук. Ама, че... не мога спра! Оу, шет, трябва го следвам. Не мога спра. Да, не мога спра. Супер. Да, да, да. Айде. Вау! А, е. Ми се спаунват някакви малумни хора, човек, на главата. И сега, къде ме е спауна? А, поне няма да ме кара да намирам това пак. Да тегля тази простотия, човек, 3 години. Тома, тук къде ме е спауна? Оф, мамичка, ти тук. О, защо стрелям в това, бе? Тига ли игра? Тига булшитва. Ай, как се кралчва, бе? Не се. Няма ли кралч? Трябва да се бия. Е, май трябва да се бия, така иначе. Играта ми бъ... излиза пушък, твърде много пушък излиза. Има пушък буквално от всичко и по незнайни причини. Legit има пушък насякъде. При тези има ли пушък, бе? Не, но ще умра. Оу! Това много ден ще взимат тея, бе. Взимайте ми.
Още малко да взема чекпоинт само. Чекпоинт им вече, така че... Още умира, ще умира. Не. Хих, пух. Да, да, няма се крия тук, ти отиси. Добре. Окей, хилвам се малко. Тук има още някакъв циганин. Циганин не знам какъв да съм. Тук, видя го. Така, добре. Регрупин за сега. Пей се. Значи, добра и лоша новина. Близко съм до тебе, лошата новина, гонат ме 15 полицейски прави. Йей! So we gonna do this or what? Чакай, че тук един патрон ми взима почти цялата кръв. То в принцип и работка. Къде се криш сега, бе? Манго, мангуста така. А, ето те. О, кръда, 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 чакай, взимам. Готово. А! Ове. Не знам, що се почувствах, ти си като Джак Спаро от втори или трети филм, където са с 1000 туземци. На къде летиш? И пише долу, Deliver the Savage от Дръбъл. Не, и пише друго. Go to AOS County Corners. А, да, защото трябваше да дойдеш да ме спасиш. А, е точно примерно така мисията. Да. Надо. I saved myself. Тромовия самолет. Ще го паркираме, бат. Паркирай го. Ое! Сет да паст! Пасет! Кефи ме как още си по такова похавлия. Е, много ясно. Няма за няма с и целия си в кръв, като си кимаш. Си гледаме страстно. А, вършал с толкова в кръв целия. Не знам. Дойде ли ти? Да, явно. А, е, това е доста интересно. Кое е всичко? Да, мисля, че играем са. Защото тя принцип за 4 човека, ние сме двама и малко трябва да сме експедитивни. Що виждам на картинката летяща кола? Защото... Ще летим с коли? Не, айде. Ви сме гангстери. Let's go! И сега какво правим? Напред. Трябва назад да тръгнеш. Аха, добре, ясно, направя. Добре. А, река, ще подяваме ли, бе? It works. Не. Какво ти става? Не знам, имитирам колата. Good driving. Браво, едно дърво и не е огоцен. Айде бе. Акара. Чакай бе, дай ми сигнал къде трябва кола. Дай ще пръв на Б. На Б? Да. Пръв направо къде. По трябва хакам ли това нещо? Той зад него, той зад него. Ти ли го хакваш? А. Да. Просто е в кръкшо му. Да. Може да е спецента. Аз сега трябва да учитожим, добре. С ракета трябва да бъдам. Айде. Ти ли го стреляш, аз го стрелям? Да, имаш оръжие на колата, смени ги. На ракети с крова. А, ето сега. Да. Дай сега към другото. Айде, хаквай. Ще убил тук сега.
ще хакваш или аз запускам хака? Хаквам, бе. Чето мен не ми индикира нищо. Абе ми. Ха, странно. Ще го гърмим или? Ще караме по него. Дай по него. Така. Дай, хак. То, колко път трябва да удара водата? Да, тази смъртен, добре, добре. Да. Дугър ме ли аз? Аз по някакъв причина си изварих телефона. Те затова не умира. Съм си изварил телефона, някакъв. Браво. Не съм пипал никакъв копче, аз държа мишка само. Така, пази се, бе! Добре, то бързо го преспа. Няма, занимавам с него. Как ми измейте? Или ли то обръхна? А, заспа. А, трош. Така, и сега какво? Ей, още ли има, бе? Да, какво спак има? Трябваше на дето да ходим първо. Е, не, защото цето е най-близо, но така не ще трябва да ходим, едно с друго трябва да ги взимаме. Трябва да ходим по вода? Добре. Сега да влезе във водата, какво е да по... Е, да, просто се ли влезе водата. През... С папана, бе. Иди долу, сука, блядь. Дай го. Тук трябва да виж как прогреса, нали? Не го виждам, между другото. Долу дясно? Не, само на първата, само на първи това. Само на първата кола имаш такова. На къде си? На дето. След това мисля, че имаш още един сет. С това. Няма пак. Че се безсмъртния врат, какво гледат? Че се направим за да не се бъдат? Арде. Абе, вече гони другите. И тук няма път. И заобикаляме, гес. Ляво, друго ляво. Като се към Star Wars, stay on target. Дръж му би убил. Не закна. Като кликнах и аз хаш, сами си поди това. Апа. Той един е обаче безсмъртен. Тук спали става. Ама, бля. Дай му! Как се паркува? Сега стане. Няма. Тега. О, също трябва ли ти има, брат? Няма никакъв. Йей.
Не, тук този самолет трябва, ще го големят. Не го трябва да гоня. Аха. Сега вече карай към самолет. Дай. А, кой? Трябва да пускаш ховър морфи. Като казваш, пускам. И лев контрол. Трябва да си биш. Ааа, това е тъпо. Малко е трудно. Малко ли? Карай, че ми избяга, да. Ми дам колко мога напред. Дай нагоре, напред. Къде се дава нагоре? Къде самолет съм подляваш, ме. Аз не знаеш колко добре управлявам самолет. Нам пада. Нямам нам пад. Опа! Бе искам. Се надолу. Аз го унищожих ли? А? Как? Е, нали го гръмна с ракета? Е, с една ракета ли? Еми, чупи му крилото и те падна. Ебе, слабе самолет. Ми само мога да вземем две реално, защото... Ще има и хеликоптер, така че мога стреляш по тях. По розата с мен. Ана, да. Самолета ли ще летиш или ще стреляш по хеликоптерите? Ще лети самолет. А. Ще си работи, когато си искам. Нямаше така. Не. Да, само работи, когато си искам. В принцип, трябва със спейса да можеш да стреляш. С 10 бутон стреляш. Спейс трябва да можеш да стреляш, в принцип. Някакъв път можеш, някакъв път не. Зависи как играта го прецели. Искат като пианист. Сменям ръце. Айде. Това да е как? А, не. Пошло. Yeah, man.
Сега дали ще успе да преземя... Ето, някак да не може. Той като самолет се управлява, ама не е точно самолет, че не мога да сбиваш. Но да избегна трафик. Да, бе, да. Я, пускай. Бун-дун-дун-дун-дун-дун. Какво ми гънда? Това ми скиф. Колко пара ти давам? Сега ще ти кажа. 26 000. А, вот. Къде са двойните пари? Я със спирам. Или това са двойните пари?